как се прекара на морето между вас? Ми беше яко. Принципно си бях казал, че няма план. Нали, за да си почина малко от работа. Обаче, кога да ги четирите пъти? Мисля, всичките ми врата се направи. Някакви лигави бяха. Нали, не съм се напълвал на 100%. Цяло добре беше. Карах джет. Павих си чит дейлове. Направи ли задно салто с джета? Не, с тя не може. Загряваш по-дълго заради предишната контузия ли? Да. Оня ден, ми се чул около 20-25 минути ми беше само загрев. Мисля, това сега, като не съм се възстановил, нали, на 100%, съм, нали, още по-внимателен. Реално, като се поуправя, може би няма да чак толкова дълго. Но мисля, че другата седмица вече съм на 100%. А ходи ли на рехабилитация? Е, да. Ходи да ми правят масажи. Интересно, както 70 сме супер леки и после стана тегла. Наскоро май изкара късометражно филмче. Да. Как се казва? Казва се, написах я за теб. И сега съм го пуснал по фестивали. Нали, в България и в чужбина. Стискаме палци да видим какво ще стане. В принцип, но е една интересна тема, така, която в момента света се вълнува от нея. Та надявам се да се хареса. Ще видим, има поне една година да го путаме по фестивали. Подготвиш се психически за тежката серия? Ако имам късмет, трябва да направя 5 повторения, колкото бяха, преди да стане това с кръста. Което аз сигурно си имам голяма деадаптация от тогава и може да не успея. Не знам. Сигурно можеш да я направя. Сега малко маят. Още веднъж? Thank you.
57 кг. Откакто сме тук, всичко, което съм правил с тези дъмбели, е било с грешни кила. Колко са били? Или пълно, аз някакви неща съм ги смятал пълно за 44, след 47. Сеси, което е голяма разлика. Май беше тежко. За първ път почвам да треперя. На последното. 2,57. Как се чувстваш? Като пребит. Буквално.
Може би можеш още едно. Знам. Или две. Кофтото на тази машина начинява предпазата ми. И просто ме шубе по някой път да правя откази, защото ако падна, буквално това ще ме затисне. Дорони, кома ли си виж? Той седи до мене. Подкрепят? Да. Не аз до него, той седи до мене. Просто приключи. Направихме тежък парсет с две седи. Просто е така за експеримент. Добре, деца. Последната тренировка за седмицата приключи. Ако това аудио е хубаво, понеже днес снимаме с нов микрофон и въобще се чува нещо, мога да ви кажа, че вече втора седмица след като направих онази лека контузика на кръста, втора и трета, вече съм сигурен, бих казал, че може би вече съм възстановен напълно. Днес така се постарах да се раздам на макс спокойно,
и като цяло се получават нещата. Болката в кръста вече я няма. Единствено остава, нали, чисто психическата нагласа, нали, факт, че трябва да се отпусна малко, защото в момента все още не шубе. И мисля, че от другата седмица вече ще съм на 100%. Силата леко имам деадаптация, която е съответно и от едната седмица отпуска, и от това, че не се давах много зор покрай болката в кръста. Но да кажем, че грубо с около 5 кила, може би, на повечето упражнения ми е паднала силата, което не е нещо, кое знае, по-бързо ще се въгне. И така, запазил съм си килограмите, онзи ден се мерих и с нали, ръце, крака и така нататък, нали, не само килограми. И на места имам прогрес, основно в ръцете. Може би леко в корема, малко нещата са се позапуснали с 1 см и може би там съм качил малко мазнини, не съм сигурен. Много е специфично, когато се мери, особено в корема и в гръдната област, тъй че може би след седмица да ще повторя пак. И така, това е. Продължаваме напред. До следващия път.